Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, а сега на нашата онлайн линия би трябвало да бъде, и много се надявам да бъде наистина, Цветан Фиков, колега, журналист. Здравейте, колега Фиков. Здравейте, колега Иванов, и на вас, и на зрителите на телевизия СКАТ. Виждаме се, чуваме се. Хайде да питаме вас, като предишния ми гост, Виктор Димчев, впрочем, беше. Да не биде идвате от Пловдив или от Пловдив да ви записвам в момента? Не, бях в Плевен тези дни, слава Богу. Там а вие сте от Плевен, да, знам. Да, да. Там никой не събличаха или поне за сега още не са почнали там да събличаха. Не, аз като чух, че има акция, нали, че там са задържали, арестували хора, леко се притесних. Даже мислех да ви звънна. Викам, аре, миналия път му звъних 24 часа на момчето почти и телефона му се даваше за ето. Тогава вие бяхте арестувана, доколкото си спомням. Ами то май стана вече така системно полицията първо да арестува, пък после ти да се доказва, че си невинен, както виждаме, че и в Пловдив. Аз не мога да си представя толкова много полицейски ресурс, толкова много унизени хора. В крайна сметка това, което разбирам като резултати от цялата акция срещу наркотиците е, доколкото разбрах, 1 грам марихуана намерен. Не мога да си представя, ако такова нещо би се случило в... Дори ако щете в комунистически Китай, не съм чувал 400 човека да бъдат събличани в дискотека по акция за наркотици, ако са пък случило в Съединените американски щати, предполагам, че това ще доведе до едни 3-4 месечни протести на всякакъв вид, жилетки, цветнокожи. Да не говорим, че сигурно ще има запалени полицейски участъци. Но както виждам тук в България, сякаш ние надигаме вой за една гола женска гръд под колоните по време на арест, но за 400 голи души, както голи човека, както казал Сталин, май се превръщат само в статистика и нищо повече. Дори така виждам много гласове, които обясняват как полицията все пак трябва да пази нас и децата ни, да ни пази, да, аз казвам, да ни пази Господ, така пък полиция, която ни съблича за щяло. Чакайте малко сега, чакайте. Значи, първо, може би трябва с 2-3 изречения да кажем на зрителите, те може би се информира, няма твърде бегло в другите медии съобщиха за този случай. Мисля, че нова телевизия от Кумова срама пусна един репортаж, но нямаше поканени правозащитници, адвокат Екимджиев, например, доколкото знаме от Пловдив, по той е министъра май на вътрешните работи от Пловдив, както и да е, които да коментират цялата ситуация. Може би трябва все пак с 3-4 изречения да опишем какво Бога ми точно се е случило и защо го обсъждаме. Първо да ви кажа, че и аз днес гледах BTV. Имаше един доста такъв странен репортаж, в който разпитваха собственика на заведението, разпитваха няколко човека от разсъбличаните и най-интересното е, че въпросите на журналиста бяха: е добре, да, ма това не е ли нормално или не е, не го ли приемате като правилно, все пак полицията издирва хора свързани с наркотици? Ми не е правилно. Какво всъщност се е случило? Нека да кажем с няколко изречение. Какво се е случило? Еми това, което се е случило в навечерието на Гергьовден, полицейска акция, доколкото разбирам от хората, които са присъствали, около 50 или 60 полицая нахлуват в дискотека, светкат съответно лампите, имало униформени, имало цивилни, имало маскирани и започват буквално като на митница тараш на абсолютно всички, които са били в дискотеката, в обособени помещения, в които няма видеокамери. Нали? Това трябва някак сякаш да ни успокоява, че хората не са записвани, да ги съблича и да ги кара да правят гола гимнастика, бягайки, ставайки, за да може евентуално от някакви части на тялото да изпаднат скрити наркотици. Не мога да си представя, че хората ходят на дискотека с така карани наркотици в физическите си отверстия, за да може полицията да ги кара клякайки, ставайки, да в крайна сметка това не е някаква митница, а е дискотека. И били са забранени също така да се снима на няколко
човека са им направили забележка. И това нещо продължава в продължение на няколко часа, доколкото разбрах аз по 5-6 часа. В крайна сметка единственото нещо, което намира полицията, по думите на хората, които са били в тази дискотека, едно от поемните лица, което е било закарано с белизници в полицията, за да стане поемно лице, сервитьорка от заведението, се и каза, ти тук ще станеш поемно лице, али аз преразказвам това, което видях и днес в репортажите, ти ще станеш поемно лице, защото тук в една жена намерихме 1 грам марихуана. Аз понятия нямам, ама колко е един джойнт, една цигара, в смисъл, колко сега, грама съдържа? Доколкото сега аз също не съм много запознат, но доколкото предполагаме по-малко от 1 грам, което означава, че може би 1 грам са 3 или 4 цигари марихуана. 4 цигари надали, по-скоро 2 или не знам 3, защото да, това е 1 грам. Такова, да, но определено не е нито количество, което е страшно криминално престъпление, нито е количество, което заслужава да бъдат съблечени 400 човек. Аз разбирам да намерят 1 тон марихуана, ще кажеш, бе, сега, нали, заслужава си 400 човека да бъдат съблечени, обаче ето 1 тон марихуана. Ама те били намерили и някакво друго вещество, което реагирало на наркотик, което било 0, и аз вече не знам колко грама. 0,5 ли, 0,2 ли? Нито си заслужава ресурса, нито си заслужава похарчените пари на данъкоплатците, нито си заслужава унижението, което са претърпяли всичките тези хора на фона на това бездействие, което виждаме от страна на полицията, която залавя нелегални емигранти, които са във вътрешността на държавата, да тарашиш и да обескираш 400 човека, които са отишли да се забавляват в, и да ги събличаш голи. Малко ми прилича като на онези филми, де сме ги гледали за концлагерите по време на хитлеризма. Нали казвам, порових в интернет, за да видя в акции по света за наркотици, дали някъде се случи от такова нещо. Включително и в комунистически Китай не съм чувал да събличат 400 души в акция за наркотици, камо ли в демократични държави, като Съединените американски щати. Плюс това за мен е по-важно е друго, че една полиция би трябвало да свърши една предварителна оперативна работа и като има, примерно, едно заведение с 400 човека, най-малкото, което е да има 5, 6, 10 полицаи, които да влезат в това заведение, да наблюдават като цивилни лица, да видят дали там аджеба се случва нещо, дали някой търгува, дали някой пазарува, употребява. Хайде да бъдем откровени. Хайде да бъдем откровени, искате ли? И двамата знаем, макар че не вярвам, и вие като мен едва ли често ходите на дискотека, аз не съм ходил вече, забравих от колко време. И аз не съм ходил доста време. Но да кажем, че на времето съм ходил по-честичко и последния път, ако съм бил преди 2 години, да кажем, но и двамата знаем, че в такива заведения наистина се разпространява дрога. Какво така говорим? Е. Те в училищата разпространява дрога, камо ли в дискотеките? Точно така. И аз мисля, че 5-6 полицая с една предварителна работа, предварителни действия, биха могли да свършат много по-добра работа, отколкото 50 човека, които са обличат 400. И ако тези 5-6 полицая бяха внедрени, но за това нещо трябва нещо като интелект в полицията, явно. Тоест да набележат кои са съмнителните лица. Те, между другото, много от тях ги знаят, кои се занимават с това. Да набележат, да наблюдават и съответно в момента, в който започнат някакви такива неща да се случват, те да се делегитимират, да се представят, съответно да заловят, да извикат подкрепление. И всичко останало, виждали сме как го правят най-малкото, което е по филмите ми, да вземат да си пуснат там Хавай 05, това онова, ако не знаят как се прави, нали, да вземат да се понаучат малко, че не се прави с влизане в дискотеката от 50 човека, събличане на 400 за залагане на 1 грам марихуана. То за 1 грам марихуана е смешно. Гледахте ли пресконференция? Днес в Пловдив имаше пресконференция. Колегите може би ще покажат лицата, даващи тая пресконференция. Шефа на пловдивската полиция и там някакви други. Да. Ама, знаете ли, аз по едно време, историята не е за смяха, ето ги, да, тримцата. Но аз по едно време започнах да се смея с глас. Защото те сериозно започнаха да ни обясняват,
че ето, видите ли, те се борят с наркотиците. Хубаво, браво. Акции срещу наркотиците трябва да има, разбира се. Нещо не съм чувал големи дилъри да залавят. В дискотеките едва ли ще отиде големия дилър с големите количества, но все пак добре. Само че те преди това, като проверявали други дискотеки, по-малки, с по-малко хора, някак си образували там производство, обаче срещу неизвестен извършител, защото хората, видиш ли, били изхвърлили примерно тревата там, пакетчето или хапчетата с нещо там друго, амфетки или не знам как се наричат, ги изхвърлили на земята и те сега не могат да докажат на кого е. И един колега журналист не го видя кой е, защото той глас зад кадър ги попита: добре, не, защо предполагахте, че като влезете в дискотека с 400 души, тези от тях, 5, 10 или 15, които имат такива, няма пак да ги изхвърлят на земята? И не можаха да отговорят на този въпрос. Ама, мене ми направи друго нещо впечатление, как този шеф на пловдивската полиция обясняваше, че дори да има някакви превишавания на правата на полицията, това, той все пак те акции ще ли да продължат. Господин Иванов, само си представете едно нещо. Да не дава Господ тази полиция да направи акция срещу проституцията, че те могат да арестуват всичките ни жени. Не дейте така, нашите жени не са такива. Не, то се оказва, че и 400 човека в дискотеката не са наркодилъри и наркотрафиканти, но са бичали голи. След като са открили 1 грам джойнт марихуана, нали, и 0, и нещо грама някакво друго вещество сред 400 души, значи явно не са, да. Та, това ми беше мисълта. Та, нашите жени не са такива, но тук няма презумпция за невинност, а има презумпция за виновност до доказване на невинността. Хайде, сериозен въпрос. Но, това... Знаем как се правяха такива акции 90-те години с участие на полицаи. Да удариш конкуренцията. Конкуренцията, да, на наркодилъра, конкуренцията на заведението, конкуренцията на търговеца, ако някой подбива. Защо точно тази акция, направена точно по този начин, удивително много ми напомня именно на това? Ами защото тя е точно това. То си личи, че е едно сплашване на едни хора, които ходят в едно конкретно определено заведение, като еди едва ли не знак, не дейте да ходите там, ако не искате, ви събличаме всяка вечер голи. Това е... Или по-скоро на собственика на това заведение. Да, който май не се е учил където трябва, или пък не е слушал когото трябва. Точно така, но за мен е по-страшно и друго. По-страшно е именно мълчанието на нашите колеги журналисти. Както вие казахте, липсата на така наречените правозащитници в цялата ситуация. Така, репортажите на третия ден след случилото си, ама така, с едни такива въпроси, ама вие не смятате ли, че това е нормално полицията да го върши? Ами не е нормално, колеги, да го върши полицията. Ама моля ви се, аз протестирам срещу думите ви веднага и ще ви кажа защо. Ура! България напредна по свобода на словото. Вече не сме на 112-то място, вече сме на кое ни пратиха? 60 и някое ли? Или 80 и някое? Еми, страшна свобода на словото. Вижте колко напредна България. Ето, хората имат свобода на словото в момента. Да, с тези въпроси, които гледаме днес от колегите журналисти, на фона на 2020 година, когато разхождаха едни трима човека, де ги бяха задържали под колоните, заради една разсъблечена гръд, хора като Хаджигенов, Бабикян, Минеков, обикаляха телевизиите, рониха крокодилски сълзи за горките интелигентни студенти, които са дошли от чужбина да ни научат как да живеем, па видиш ли, ние сме ги били набили. Свободата на медиите, колеги, свободата на словото, да намекна, че гледам, че темата стои същата. Да, свободата на словото, виждаме каква е. Явно тя е по същия начин, като както ни е удобно. Нали? Там онзи лав на Тодор Живков, нали, за журналиста, който знае какво трябва и какво не трябва да се пише. Явно тези 20 позиции са ни ги дали, защото в крайна сметка сме се научили какво трябва да се пише и какво не трябва да се пише. Аз не мога да си го представя по друг начин, но не само свободата на словото, а пълната липса на реакция от страна на гражданското общество. Защото ако това нещо се беше случило, както казах, преди 3 години, щяхме да видим на тези разсъблечени хора, бабите, майките, всичките до девето коляно да присъстват по медиите и да обясняват колко са разстроени децата им в момента.
на фона. Какво безобразие е извършено, каква е свинщина, щяха да гостуват в сутрешния блок, в обедните новини, в следобедните блоци, при Цветан Каризова, при Риска Цветанова и при всички. До вечерта до 22. И как децата им са загубили апетит и треперят в къщи, ги страх да излезат и като видят полицаи, едва ли не се напикават с извинения в гащата от страх. Всичко това нещо щяхме да го гледаме през 2020 година и щеше да ни залива от сутрин до вечер през онези несвободните медии, когато бяхме на 20 места по-нагоре. Сега по време на свободните медии ни занимават с някакви глупости през цялото време, които по никакъв начин не кореспондират с това, че на практика върху едни 400 човека е упражнено една презумпция за виновност за доказване на противното. Спокойно можем утре да отворим Белене, да натикаме цялата държава вътре в Белене и по усмотрение на полицая, който ги охранява, той да определя кой е виновен, кой е винен и да го съблича на входа и да го пуска да си ходи вкъщи гол, нали, като не е извършил престъпление. Между другото, тъй като обясняваха, че такава е процедурата, процедурата наистина е такава, само че в процедурата не се предвижда масов такъв обиск. Аз се питам тези журналисти, които са давали въпроса, ама защо не е ли така редно, не е ли такава процедурата? Те пътуват в чужбина, нали? Само да им кажа, че ако беше такава процедурата, всеки път, когато отидат на летището, щяха всички да ги тарашат до гол или ги затварят туалетната, да клякат, да стават, да се дупят и така нататък. Да. Обаче не го правят. Що не го правят? Много интересно. Правят го с определени лица, за които имат някакви предварителни сведения или данни, показващи, че тези хора евентуално биха могли да са преносители. Като го правят, разбира се, по определен начин обясняват на хората. Вие сега трябва това и това да направите. Аз понеже говоря за свобода на словото. Абе, кой ги прави? Кой ги прави тези класации? Това не са ли същите, които пуснаха на репортери, какво бяха там? Граници без репортери или репортери без граница? Тези, които пуснаха, че журналистката от Русе, светла и памет Виктория, е убита, защото е разследващ журналист. Да. А помните ли колко време въпросната организация, Одиозна репортери там, какво беше? И стоя на сайта, че това е политическо, това е убийство на журналист по политически причини. Политически причини. Точно така. Получиха сигнали, получиха опровержение. Излезе в България каква е. Други медии даже написаха. 3 седмици го държаха. Те същите. Дето. Та кой им дава сведения на тези безграничните? Според мен това нещо е нещо като списъка Магницки там. Това са едни поръчани класации. Нали? Поръчваме си класация и ако може сега дайте ни преместете 20 позиции по-нагоре, защото видиш ли мракобесния режим на Бойко Борисов. Ама как Северна Македония е по-напред в момента от свобода на словото? Еми те така. Тя прибива, в Северна Македония прибиват българи заради това, че са с етническо самосъзнание българско, но те са по-напред от България по свобода на словото. Много си свободен, щом хората в Македония ги е страх. Просто това показва за пореден път. А как в африканска държава, в която има военен режим от 3 години, останали са 3 медии? 3. 3. И всичките са под контрола на хунтата, защото военен режим, нали? Как тя е на 10 места пред нас? И в момента е пред нас. Еми аз да казвам, това са направи си сам класация, поръчай си сам класация. Между другото, да се върнем отново само за секунда на 400-те. Аз не съм убеден обаче, че полицията е имала заповеди за личен обиск за 400 човека. Това няма как да се случи. Плюс това, вие знаете... Ами той шефа на Пловдивската полиция казва, че не е издал такава заповед. Това е било преценка на ръководителя на акцията. А вие какво знаете много добре, че... Дори когато ви спрат с автомобила ви, могат спокойно да проверят по личните ви документи, дали сте издирван, дали не сте издирван, дали имате нарушения, дали имате наплатени глоби. Мисля, че всичко това нещо е можело да се случи при тези хора, които са били в това заведение, да си влезат с парол таблетче полицаите. Да, нека всеки един от тях да премине през един такъв фейс контрол, да си предостави личните документи преди да излезе от заведението, да го проверят издирван, не издирван, криминални прояви и така нататък. И както вие казвате, като на митницата, чрез филтър да се определят кои са възможно потенциалните лица, които могат да са по някакъв начин обществено опасни, разпространители на дрога, след като нали, не може да им дойде на къл това, което
говорихме малко преди това, да вкарат 5-6 човека, да инфилтрират 5-6 човека в дискотеката, които за 2 часа, в рамките на 2 часа да наблюдават тази дискотека, да видят дали се извършват наркосделки в нея, дали има другирани, дали няма другирани, и да си свършат много по-прецизно и ювелирно работата от това да губят времето и да подлагат на унижение 400 души, както и вие казахте, за мен също това е просто опит за сплашване на конкуренцията. И пък знаеме кой вътрешен министър бях точен с парите, така че явно човека, който е бил в дискотеката, не е бил пък чак толкова точен с парите. Аз по друг начин не мога да си представя да му се случи добре такова нещо, доколкото разбрах за 40 дена, това е втора или трета операция, такава подобна. Благодаря. Цветан Фиков беше мой гост в разговор и коментар за дискусионно студио. Аз ще приключа само с това, че друг мой гост от миналата седмица, пък Стефан Ташев, колега журналист, написа нещо, което ако е вярно, ще е още по... То е и скандално, и смешно. Сред обискираните на гол до гол, каран да кляка и самоназъртали къде или не, е бил и човек от спецслужбите. Човека обаче, понеже спецслужбите все пак се опитват нещо да работят, е бил внедрен вътре, явно да наблюдава някакви хора за някакви съмнителни неща и не може да, да се легитимира, да покаже, че е такъв, за да не се демаскира, не може дори да каже. И кротичко и него са го отарашили с самодоволни физиономии милиционерите на Радев от пътя на Копринката, които, впрочем, са все от Пловдив избирани, нали знаете? Добре, благодаря ви. Благодаря ви, колега. И аз ви благодаря.